Здравейте! Днес ще ви покажа как да пържите черноморска риба, защото доста хора не знаят. Това се нарича гръцка панировка. Покажи рибата, която е готова и чудото ни е изцапано. Смятам, че вече се вижда. Сега ще го изкараме това нещо. И в тънкия момент чернокопа, брашното и след това в вода.